Здравейте! Това ще бъде таро четене за месец март, за зодия Рак. Да видим какво ще покажат картите, какво ще бъде настроението и какво ще се случва през месец март за зодия Рак. Това ще бъде общо таро четене и няма да отговаря за всички. За някой ще е частично, за други ще е много точно, а за трети изобщо няма да отговаря, тъй като четенето е общо. Може да проверите дали си резонираме един на друг с някое по-старо видео за от минал период. И ако харесвате как чета, може да ме последвате. Нека да видим сега какво ще покажат картите за зодия Рак за месец март. Добре. Може ли още? Добре. Може ли още за зодия Рак? Така. Сега ги свалям надолу. Да ги наместя. И продължаваме. Последната карта не я виждате, но аз ще я кажа. Така, нека сега с малките карти да подчертаем и да ви кажа какво виждам тук. Относно кое и за какво става въпрос. Интуицията ще ви води напред за много странно. За това, което не харесвате и не се развива по начина, по който искате в семейството ви, или за това, че нямате семейство и вашата нагласа, това, че тъгувате за нещата, които нямате, интуицията ще ви води напред и нещо много бързо ще се промени във връзка с това. Много е странно. Това, че трябва да се отпуснете и да живеете живота си какъвто е в момента, без да искате да контролирате или да искате да насочвате събитията, по-скоро да се отпуснете. Защото, може би, не ви се дава този шанс. Вие сте направили избор между сърцето и разума. Определено тук смятам, че вие сте избрали разума и че напредвате в това отношение с новото мислене, с осъзнаването на нещата и изобщо с начина, който възприемате. Въпреки че има едно колебание, вие ще трябва да се освободите през месец март от нещата, които ви тежат, от нещата, които не са ви от полза и ви по-скоро вредят, отколкото да ви помагат. Виждам ви сякаш да го карате по подразбиране, по нецелеустремено, несъзнателно. Възможно е да сте вглъбени в работа, да имате някакво ново предложение или нещо, което да фокусирате вниманието си в работата този месец. Някак си го виждам. Да. Я да видим за тези неща, които вие отказвате да се справите с тях.
Това е за неща в семейството, които не са наред и не ви правят щастливи, за които предпочитате да премълчите. Може би нарочно не се месите за тях. Може би не е момента, може би трябва да изчакате, защото обстоятелствата налагат това нещо да бъде по този начин изградено. Доста динамичен месец ще имате. Ще се чудите дали си заслужава вашите усилия. За какво ще чакате? Да видим. Е, тук свързано с миналото и с това да пренаредите приоритетите и с интуицията си сега. Може би е възможно да е необходимо да направите дадена промяна в живота си, свързана с нещата, които искате, нещата, които правите, посоката, в която сте, с нещата, които се намирате, сред които се намирате, нали, към момента. Виждам, че не се инвестирате себе си и не си правите планове, като че да нямате желание да имате близки моменти с половинката, по-скоро отдръпнати, по-скоро в себе си. Кое не е наред с семейството? Семейен аспект, някакви житейски уроци. Виждам през месец март, нещо не ви харесва как е, но вие ще разберете причината защо е така. И ще получите справедливост. Дано поне си изясни, както се казва, причината в главата, защото някак си то човек в даден момент му писва. Пак това колебание виждам. Я да видим какво още ще дадат картите за Зодия Рак за месец март. За месец март. Ауч. Търсене на изход от дадена ситуация, на някакво решение на даден проблем, нещо, за което си мълчите. Имате нужда от ново начало някакво. Може ли още една карта? Много така себе си тормозите. Ето пак картата се повтаря и вие може да го видите. Това отпуснете се и мислете за това, че ще дойдат по-добри дни. Някакси не винаги, когато се съсредоточаваме и правиме необходимото, настъпва тази промяна, която ние искаме веднага. Така че, я да видим. Какъв е този проблем, над който ще искаме и ще търсим решение? Свързано е с нещо, което се въздържате да направите, нещо, което пак е свързано с ново начало. Нещо отлагате, нещо, което вие трябва да последвате като модел, като път. Вие го отлагате заради страх и това нещо ви вреди. Пак новото начало е дошло вече. Я да видим. Чувствате някакъв блокаж, възможно да е паричен, възможно да е някакъв проблем, който вие не може да преодолеете и сякаш не може да намерите ключето, а той е някъде там, като... Да. Трябва да се освободите от нещата, които ви пречат. Нещата, които ви тежат, нещата, които не ви носят нищо хубаво. Какво е това ново начало? Новото начало е свързано с вашето его, с това как възприемате нещата и с това, което имате. С това, с което разполагате. Може ли още за егото? Може ли още за егото?
Ами вътрешно, в чувствата си, в себе си, заради представите, които имате, начина по който вие виждате нещата за себе си и любовта, която искате, вие сте поставили граници и прегради и... Сякаш, докато не получа това, което искам, няма да си губя времето с някакви неща, които не ме удовлетворяват. Така го виждам. Да, докато седите и чакате и сте по течението, доста си мислите за това, ще се случат ли нещата, но промяната вече е настъпила. Вие гледате и искате за бъдеще нещата да се променят, но все още няма как да се инвестирате, защото вашата реалност още не е настъпила. Но предстои, имайте търпение, ще имате някакви романтични моменти, но... Малко трудно, като че ли ще се случат нещата по пътя към сърцето ви с някого, ако нямате такъв човек до себе си. Ако имате такъв човек до себе си, пак се чувствате по-затворени и не допускате половинката да знае реално какво се случва с вас. Малко като да си преживявате нещата в самите вас. Аз така го разбирам. Това, което видях. Я да видим сега съвета на картите. Може ли съвет? Съвет за зодия Рак. Може ли съвет за зодия Рак? Да, класика в жанра се, но... Доста познато ми е това нещо, което излиза тук. Може ли още? Еха! И още една карта ще извадят, защото излезе дявола. Да видим сега какво се случва с вас, мили рачета. Тук някаква възможност искате, чакате, но тя все още не идва. Не идва защо? Трябва нещо още да осъзнаете. Нещо да разберете, да ви се изясни. Да, определено тук не може да намерите решение на даден въпрос. Искате взаимство, обмен между вас и човека до вас, но някак си не може да намерите правилната рецепта, или поне на мен така ми изглежда. Трябва да проявите сила за неща, които, нали, в миналото сте правили с човека до вас и не може да намерите точно правилните пропорции или правилното нещо, за начин, по който се чувствате заради застоя, в който сте в момента. Ще се чувствате заслужавали си и ще искате да го разрешите това по възможно най-добрия начин, да се заемете с този въпрос и да разнищите нещата, да ги разрешите даже, но ще имате препятствия по пътя си. Само гадости и трудности, като гледам този месец, нищо ново под небето. За съжаление, още от това. Ще се чувствате сякаш не си заслужава и даже може да се поддадете, да прекалите с нещо, защото се чувствате наранени и ви е писнало да се случва едно и също. Повярвайте ми, разбирам ви, защото съм в същата. Да, ще се чувствате сякаш сте изгубили и това нещо може да ви вкара в някакви по-ниски емоции и влияния, които да ви подтикнат да направите нещо, което не е редно. Но ще имате желанието и възможността да приключите с нещо емоционално, което доста дълго време си го носите и да го преодолеете най-накрая. Нещо, което ви тежи в сърцето, нещо, което имате нужда да го оставите назад. Това въпреки всичко, нали, тези кризисни моменти пък ще ви помогнат за това. За един рак е много важно да преживее нещата, за да може да приключи с тях чисто емоционално.
Така, сега набързо за работа. Сякаш ще разберете защо не получавате, защо нямате стабилност и защо не получавате нещата, които искате. Интуицията ще ви го подскаже, ще се случи бързо. Тук активността ви и стремежа ви да направите каквото е необходимо няма да помогнат. По-скоро отпуснете се и помислете. Избор, който сте взели, ви помага да напредвате и сега ще осъзнаете някакви нови неща за вас и вашето развитие. Действате малко по инерция, но ще имате нова възможност и е възможно този месец да се вглъбите в работа с някакво ново предложение. Относно така повече пари на куп и това нещо, което ще ви направи щастливи, вие няма да се заемете с даден въпрос такъв. Защото сякаш вече не вярвате или не сте загубили желание. Относно нещо, върху което чакате да има развитие, това ще се случи бързо. Интуицията ще ви подскаже как ще се развият нещата. Много е странно. Вие чакате, пък обстоятелствата се променят. Не знам, интуицията тук ще ви подскаже какъв ще бъде изхода за това, което чакате. Виждам ви, че не се инвестирате в това, което може да сте вглъбени в работата, но толкова колкото е необходимо, не давате повече от себе си или спазвате здравословната граница, така да се каже, защото не срещате разбиране и не вярвате, нали, че в бъдеще, ако се раздавате повече, то хората, нали, ще го оценят. Определено с вашата стабилност ще научите, ще разберете защо. Най-накрая ще разберете защо се случва това. Някакъв житейски урок ще вземете този месец и ще получите справедливост. Ще разберете защо е било необходимо всичкото това да минат през тези трудности, да ви е толкова гадно, да се развият по този начин. Понякога, когато получиме повече парчета от пъзела и накрая, нали, последната частичка, тогава се връщаме назад и виждаме, че то нещата много логично се подреждат, това стана заради това, ако не беше станало това, пък аз нямаше да постъпя еди как си. Тоест, възможно е някой от вас пък да се квалифицират, да се обогатят в сферата, която се занимават, с това, което работят, да проучат, да добиват знания и да освидетелстват, да получат някакъв сертификат, нещо, което да имат на хартия или да подпишат някакъв договор, свързан с това. Някакво решение ще търсите за нещо, което ви е страх да направите необходимото и е възможно даже това нещо да ви навреди. Той е страх, защото промяната е необходима и новото начало идва с или без вашата нагласа. Така. Тук ще си мълчите за някакъв блокаж, който чувствате. Ще си го преживеете чисто вътрешно този блокаж и ще се освободите от нещата, които ви пречат. И с които се, вие се натоварвате. Новото начало ще настъпи. Определено нещо няма да ви харесва. С това, което имате и това, което искате да имате, ще има някакво разминаване. Поставяте някакви граници, въпреки че сте с отворено сърце. Това, което получавате, не съответства с това, което искате. Въпреки че правите необходимото. Много оплетено, но надявам се да ме разбрахте. Трябва да се отпуснете и да помислите. Промяната е настъпила. Необходимо е някакво време, някакъв етап. Вие гледате за бъдеще и ще ви се изясни много каква посока искате да поемете и по какъв начин искате да се случват нещата за вас, но възможността все още не е дошла.
И вие все още не се инвестирате, защото нещата, обстоятелствата, когато се променят, тогава ще го направите нормално. Това, което сте дали от себе си, взаимството, тези неща, които, нали, през които сте преминали с другите хора, ви дават една възможност. Все още не може да намерите решението за себе си от това, защо се случва, но през месец март вие ще разберете кое, как и защо. Ще проявите сила спрямо това. Чувствате се емоционално в застой, но ще се заемете с осъзнаването, с анализирането на чувствата си, с емоционална зрялост, с това, въпреки перипетите, които ще имате, да се справите с емоциите си и това, което чувствате. Вие ще чувствате гадни неща, поне, че не си заслужава усилията, че се повтаря отново и отново. Изморени ви виждам, отекчени, обезверени, заради това, че се чувствам загубила вече, но това явно ни е необходимо, за да осъзнаем последното нещо, което което трябва, преди нещата да тръгнат в възходяща форма. Тук ще трябва да приключиме с някакви неща, които си носим в себе си дълго време. Може би с нашите очаквания и представи как трябва да бъдат нещата, спрямо това, че когато работиш върху дадено нещо, трябва да получиш отплатата. Нали, ние това трябва и тази нагласа, че го очакваме да се случи. Разбира се, ние за това го правиме, но в света не всичко е реципрочно, не всичко е на момента, не всичко е точно както го искаме и всичко е така с причина. Явно трябва да ми дойде времето, за да настъпи правилния момент и ние да сме на онзи етап, в който вече сме осъзнали кое, как и защо се случва и да сме озрели и готови, когато дойде хубавия момент, да постъпим правилно, да се наслаждаваме и да бъдем трезво мислещи, да оценим. Да, ще имате ново желание през този месец, за да приключите с някакви неща, които наистина емоционално сте пазили в себе си. Така, сега да видим тук какво се случва с любовния въпрос. Пускам няколко карти, които са за любов. Хайде за рак и любовта. Хайде за рак и любовта. Ауч! Не съжалявате за някакви неща, които се случват сега. О, вау! Тук е възможно неща от миналото да се завърнат, да видите някой човек, с който сте имали нещо общо, или връзка, или да се видите с него. Тук има... Сякаш този човек е продължил с някой друг, но вие ще се видите с него сега, този месец. Нещо ще се отработва. Много странно. Много странно. С човек от миналото. Може ли още? С някой човек, който чувствате изключително близки, ще имате някаква среща, ще се сбъдне тази среща, в смисъл ще се случи някакво събиране, определено няма да е онлайн, а ще бъде наживо. Вие ще се променяте и ще се опитвате да контролирате някакви неща и ще си мълчите за тях в тази среща, защото ще искате някаква промяна да настъпи. Я да видим какво ще покажат картите и за работа набързо. За работа какво?
Ауч! Хубави неща са на път да се случат. Вярвайте и се чувствайте свободни. Какво още? Всичко е под контрол, макар че не изглежда точно така. Виждате ли нашето чувство и нашето виждане и общото виждане как се разминават? Я да видим. Тук е възможно да срещнете подкрепа във ваш колега, в някой, който ви е по-близък на работното място, разбиране да посрещнете и това да е взаимно и да е двустранно. Още една карта може ли? Да, възможно е да се чувствате заради този целият процес и това, което искате да преживеете в себе си и да сте отдръпнати от половинките си. Някакси така го усещам заради това, че нещата не са съвсем наред или не се случват по начина, по който вие смятате за добре. То вие ще сте затворени в себе си. Тук тази карта казва: самотата е нормална част от живота. Понякога има такива моменти. Отдайте се, вземете си необходимото, за да можете да бъдете насреща и да сте по-пълноценни, когато сте готови за това. Много важно. Не се заседявайте твърде много в себе си, защото пък това води до една друга крайност. Нали? Трябва да има баланс в нещата. За тези от вас, които сега попадат на мое видео, може да ме последвате, за да получите видеото следващия месец. За сега видеята са месечни, тъй като имам доста ангажименти и физически нямам възможността да правя видеята. Те ми отнемат доста време за седмицата. Надявам се и да ме разбирате и много ви благодаря за това, че сте на среща. Също така искам да ви пожелая тук този месец да мине възможно как да кажа, една идея по-леко, заради това, че вече сте по някакъв начин подготвени за това какво следва. Картите не дават как да кажа, една нагласа, че 100% това ще се случи на всеки един от вас, защото това четене е общо. Ние имаме свободна воля и може да променяме нещата и това, което не ни харесва. Но като цяло това е общата нагласа. И ви пожелавам пълноценно да минете през нея. Благодаря ви за вниманието, благодаря ви за това, че сте все още до мен и че ме разбирате. Не съм се отдръпнала изцяло. Някой, ако има нужда, може да ме потърси на лично. Под видеото може да пише, ако има нужда за някакъв спешен негов казус, който така е доста сериозен и за който има нужда от отговори на въпросите си или поне едно изяснение на общата картинка. Аз съм насреща. Благодаря ви за вниманието. Love ya!